Здравейте! Надявам се всички вече да сме се събрали за семинара. Само отново искам потвърждение от колегите дали се чуваме добре, дали има картина и всичко е наред с техниката. Добре, значи започваме. Днешната тема на семинара е защо Фейсбук е царят в света на дигиталният маркетинг. Темата, която избрах днес, всъщност е интересна, защото непрекъснато възникват различни алтернативи на Фейсбук, нови социални мрежи, някои са само аудио, други са съответно като TikTok, само с видео. Имаме Twitter, Pinterest и много други всъщност платформи, които са от доста по-дълго време на пазара, но всъщност никой от тях не става достатъчно популярна и Facebook все още е най-доходоносната платформа за голяма част от бизнесите, особено за дигиталните. И днес всъщност ще разгледаме именно защо това е така, какви са предимствата на Facebook. В темите днес, които ще обсъждаме, първо ще ви покажа някои интересни статистики за Facebook и ще говорим за това какви са неговите предимства. Какво прави Facebook най-популярната платформа буквално в цял свят, как работи Facebook алгоритъмът и защо той е толкова прецизен, за да могат и бизнесите съответно да постигнат своите цели, какви сигнали са важни за Facebook алгоритъмът и ще ви дам някои съвети както от личен опит, така и от политиките на Facebook за това какво съдържание се толерира и разпространява повече от самия алгоритъм и какво съдържание е добре да избягваме. Тъй като презентацията ни е онлайн, за да можете да бъдете и вие част от нея, ще имаме съответно секции с въпроси. Ще се опитам да отговоря на всички ваши въпроси. Начинът, по който можете да зададете въпросите си е като въведете URL адресът slide.do и въведете кодът на екрана, който е teachme-семинар. Доста лесна платформа, през която можете да задавате абсолютно всякакви въпроси и все пак добре и да е свързано с темата. Малко информация за мен, за тези, които не ме познават. Казвам се Лора Горовска и съм перформанс маркетинг експерт. Какво значи перформанс? Моята работа е съсредоточена върху това да правя продажби за различни бизнеси. Фокусирана съм конкретно върху това, съответно, бизнесите да имат възможно най-голяма възвръщаемост от моите реклами, които пускам предимно във Facebook и в Instagram. Опитът ми се базира на над 28 000 долара бюджети, инвестирани в реклама в социалните мрежи, като моята експертиза е най-вече в Facebook, Instagram и Pinterest. Съответно, изпробвала съм и други канали, но определено мога да кажа именно от тези тестове, че Facebook и Instagram са били най-успешните канали с най-добрата възвръщаемост за бизнесите. Защо темата е за Facebook, а не за Instagram? Защото в крайна сметка Instagram е платформа на Facebook. Също така рекламирала съм в над 170 държави по света. Буквално съм рекламирала в почти всяка държава в света, в която Facebook е позволен, тъй като има и държави, в които има огромна цензура, те са с авторитарен режим на управление, например като Китай, Куба, Иран, където изобщо Facebook не може да бъде достъпен за хората. Аз лично съм реализирала близо 1 милион продажби в тези социални мрежи, които изброих. И съм работила пряко с Facebook, била съм и в централата в Дъблин на обучения, специално за privacy policy, за Instagram също, като това беше част от работата ми като маркетинг менеджер в One4Fit, компания, която оперира в цял свят и продава хранителни режими. Също така съм специалист и в създаването на съдържание, вследствие на работата ми като репортер в агенция Focus, писание икономика и на позиция като дигитален Digital Content Manager в Body Constructor. И стига толкова за мен. Започваме с някои интересни статистики. На първо място, Facebook е водещата социална платформа, достигайки 60% от потребителите на социални мрежи. 60% наистина това е една огромна цифра. Сега да видим и в числено измерение колко хора всъщност използват Facebook. На месечна база, поне веднъж месечно, влизат 2,8 милиарда потребители в Facebook. Това е огромна цифра. Само за сравнение в света има
около 7 милиарда души и Фейсбук е хванал почти половината, малко по-малко от половината от тях, като активните интернет потребители са близо 5 милиарда. Съответно, една огромна част от тях са всъщност във Фейсбук. На дневна база близо 2 милиарда души използват Фейсбук и дори влизат по няколко пъти на ден. Като това са актуални данни към 2021, Фейсбук се стреми непрекъснато да увеличава своята аудитория и съответно тези цифри нарастват. И за сравнение, нито една друга платформа няма такъв огромен брой потребители. Единствената, която конкурира е YouTube, но там е доста по-различно, нали, не е съответно социална мрежа, ами е платформа, в която можем да гледаме видеа и да слушаме музика и е доста по-различна като естество. Често чувам изразът, особено за по-развитите държави, за Щатите, за Австралия и така нататък, че Фейсбук всъщност вече се е превърнала в социалната мрежа на по-възрастните. Именно тези статистики на екрана, които виждате, доказват, че това не е така. Всъщност, младите предпочитат да използват Фейсбук. 65% от Фейсбук потребителите са на възраст под 35 години, като това е статистика от 2019. Действително има от всяка една възрастова група във Фейсбук, но наистина аудиторията определено има добра покупателна способност и въпреки, че младите често използват повече от една социална мрежа, всички все пак предпочитат Фейсбук. Средното време прекарано в платформата е 19,5 часа на месечна база. Представете си, 19,5 часа прекарва средно всеки един потребител в Facebook. Това е изключително много време. Ако го сметнем на ден, горе-долу се пада по 30 няколко минути на потребител. Тоест, всеки един бизнес има потенциалната възможност неговите реклами, бъдейки в Facebook, рекламирайки там, инвестирайки там бюджетите си, има около 30 няколко минути на ден всеки един възможен потребител, който е в таргет аудиторията, да види неговите реклами. Наистина, това показва, че Facebook има огромно предимство пред останалите социални мрежи, защото, например, в Twitter, в Pinterest и в други социални мрежи хората прекарват в пъти по-малко време. И съответно няма как рекламата да е толкова ефективна. И още едно интересно проучване, специално за малкият бизнес. 78% от американските купувачи казват, че са открили продукти на дребно, които са закупили през Facebook. 78% от американските купувачи. Това е изключително отново голяма цифра. По принцип повечето проучвания се правят в Щатите, тъй като там онлайн маркетингът, онлайн продажбите са най-развити, но действително много малки бизнеси по принцип нямат възможност да вложат милиони бюджети, за да станат разпознаваем бранд и Facebook всъщност им дава възможност те отново да могат да реализират продажби чрез представянето на своите продукти именно в социалната мрежа. И само за последното 3 месече на 2020 година Facebook има рекламни приходи на стойност 27 милиарда долара. Това е изключително голяма цифра. Представете си за година всъщност колко са тези приходи и това е само буквално за октомври, ноември, декември месец на миналата година. 27 милиарда приходи, дори не можем да си представим измерението на тази цифра. И съответно, за да влагат бизнесите парите си там, е логично, че те получават възвръщаемост, влагайки тези пари в реклама. Още едно проучване, направено от Pew Research Center, сред американски граждани, които са над 18 годишна възраст и използват повече от една социална мрежа. Всъщност тук са най-популярните социални мрежи: Facebook, Snapchat, Instagram, YouTube и Twitter. В случая YouTube не е социална мрежа, но това са едни от най-популярните сайтове, в които хората влизат. И виждаме, или приложения. И виждаме всъщност, че най-много от половината от потребителите на Facebook казват, че използват платформата по няколко пъти на ден, влизат в нея, докато при другите този процент е доста по-малък. В Twitter пък вече става на 30%, т.е. 30% от потребителите влизат по няколко пъти на ден. Виждаме отново, че поне веднъж дневно отново потребителите на Facebook влизат най-голям процент и по-рядко от веднъж на ден
вече виждаме каква е графиката и всъщност, че отново при Facebook този процент е най-малък. Действително, хората, които имат Facebook, със сигурност влизат една голяма част, повече, поне веднъж на ден или повече пъти на ден, което прави Facebook една платформа, която наистина има по-голям шанс потребителите да видят рекламата на вашата потенциална, на вашият бизнес. Другото предимство на Facebook, освен нали, всичките тези статистики ги разгледахме, но е важно да видим всъщност какво е предимството на Facebook цялостно и защо той е най-популярната социална мрежа и е първенецът в света на дигиталния маркетинг. На първо място Facebook предлага абсолютно всякакъв тип съдържание за потребителите. Потребителите могат да изразяват себе си по абсолютно всякакъв начин. Виждаме, можем да си публикуваме снимки, можем да си качваме истории с това да покажем какво правим на момента, можем да разбираме кога са рождените дни на нашите приятели и съответно да честитим рождените им дни, да покажем какво правим в дадения момент, къде сме, можем да намерим интересни групи с теми, които ни интересуват, да открием някой филм или пък някой онлайн бранд за дрехи и изобщо можем да намерим нашите интереси по всякакъв начин в Facebook. Можем да разгледаме Marketplace, където пък можем да купим интересни стоки или да разменим стоки с други потребители. Facebook също така има опцията вече за да намерим половинката си чрез Facebook Dates. Вече и това измислиха. Можем да си намерим работа в Facebook, тъй като вече фирмите могат да публикуват обяви. И също така можем да играем игри и общо взето имаме абсолютно всякакъв арсенал от различно съдържание, така че идеята като цяло, начинът по който е създадена тази платформа е: ако аз обичам да чета статии, ще намеря тези статии във Facebook. Ако обичам да гледам видеа, Facebook ще ми предложи именно това. Просто платформата е създадена така, че ние по никакъв начин да не излизаме от нея и съответно да прекарваме възможно най-много време в нея и съответно буквално да се пристрастяваме. Нека да разгледаме сега какво съдържание предлага Facebook за брандовете. Истината е, че в Facebook брандовете имат най-голяма възможност да покажат своите продукти, услуги, имат абсолютно всякакъв тип формати, които могат да използват за своя бизнес. Брандовете могат да покажат снимка с продукта си, могат да качват статии, могат съответно да покажат продукта си чрез атрактивни формати, особено за мобилна версия. Именно чрез карусел, могат да пускат видеа, анкети в тези видеа, могат да създават дискусии с потребителите, като пускат анкети и отново брандовете да бъдат по-близо до потребителите. Могат също така да създават колекции, да показват арсенал от продукти, които имат, могат и да публикуват, да си създават магазин именно в Facebook страницата напълно безплатно и съответно да продават чрез обяви в Marketplace. И също така могат дори да си търсят и служители именно в Jobs. И това съвсем не са всички възможности, които Facebook предлага. Изброила съм само една малка част от тях. Но да видим всъщност каква е основната суперсила на Facebook. А именно това е информацията, която Facebook има за своите потребители. Facebook всъщност има най-подробното таргетиране. Ако ние сме бизнес и искаме, или пък сме маркетинг специалист и искаме да достигнем хора, които потенциално да си купят или пък да разгледат по някакъв начин, да се информират за бизнеса, който рекламираме или бизнесът, който си е наш. Съответно, Facebook предлага най-подробното таргетиране, има най-много информация за своите потребители и действително алгоритъмът им е най-прецизен и рекламата е и с доста добра възвръщаемост на доста ниска цена. Какво представлява Facebook алгоритъмът, който споменах? За тези от вас, които не са чували, Facebook алгоритъмът е система, която приоритизира съдържанието на базата на нашето поведение в социалната мрежа, но както в социалната мрежа, така и извън нея. Именно заради това, че ние никога не се разлогваме от Facebook, приложенията стоят на нашето устройство и са винаги активни. Facebook може да ни следи какво правим, в какви сайтове влизаме. Съответно има си и такива кодове, които са специално за
хората, които рекламират, а именно то се нарича Facebook Pixel, един код, който се поставя на всеки един сайт, който съответно има присъствие в Facebook и рекламира там. И Facebook събира информация както от сайтовете, в които влизаме, така и за всичко, което ние правим и извършваме като действия в платформата. Тоест ние подаваме сигнали, какво харесваме, от какво се интересуваме, кои са нашите близки хора и Facebook ги отчита тези сигнали, на базата на това ни таргетира след това с реклами. Също така, идеята на Facebook алгоритъмът, той има една единствена мисия да свързва потребителите с съдържанието, което е най-важно за тях и най-значимо. И отново идеята е потребителите да прекарват възможно най-много време в платформата. Като цяло Facebook алгоритъмът е най-прецизният, който е създаван някога. Въпреки че има други платформи като Twitter, Pinterest, които също са от дълги години, те до момента все още нямат толкова прецизни алгоритъми и все още нямат толкова информация за своите потребители. Именно това е причината всъщност Facebook да е един огромен монопол в света на дигиталният маркетинг и всички бизнеси да предпочитат него. От какво се състои този алгоритъм? На първо място Facebook събира изключително огромна информация за своите потребители. Както Facebook има първоначалната информация, която ние му подаваме, така след това той се учи за нашето поведение, за това, което на нас би ни било интересно, на базата на сигналите, които ние подаваме в социалната мрежа. Дали ще харесаме нещо, дали ще споделим нещо, дали ще коментираме нещо. Facebook на базата на всички тези сигнали, които ние подаваме, съответно се научава какво съдържание да ни показва. И цялата тази информация минава през prediction система, т.е. система, която предсказва какво на нас би ни било най-интересно да видим в социалната мрежа. Т.е. приоритизиране на съдържанието. И всичко това всъщност е гениалният алгоритъм, който е създаден така, че да ни кара да сме непрекъснато ангажирани, да прекарваме повече време във Facebook и съответно най-добре за Facebook и да купуваме от неговите рекламодатели. Накратко да ви разкажа за историята на Facebook алгоритъмът, за да видим всъщност как се е стигнало до днес това да бъде най-популярната и най-ефективната за рекламна платформа. На първо място Facebook е създаден през 2005 година. 2006 година се появява Newsfeed. Newsfeed е мястото, което непрекъснато скролваме и е безкрайно. През 2007 изобретяват бутона Like. Този бутон всъщност, освен че кара потребителите да се ангажират взаимно със своето съдържание, всъщност подава и доста голяма база от информация на Facebook за това какво ние харесваме и на какво реагираме съответно по някакъв начин. И 2 години по-късно, след като Facebook натрупва достатъчно информация, той създава първият си алгоритъм, който на този етап е бил доста по-базов от това, което е в момента. Между 2011 и 2012 всъщност се случват така по-кардинални промени в Facebook, които след малко ще ги разгледаме. Facebook решава да стане публична компания с цел да набере инвестиция от кредитори и да продължи да се развива като още по-голяма компания. И тогава всъщност започва да купува данни за хората и продължава съответно да се развива. През 2015 Facebook вече пуска функционалността See First, т.е. да изберем от кого искаме да видим първо, чии публикации искаме да видим на първо място. През 2016 започва приоритизиране на съдържанието по време прекарано върху него, т.е. ако аз си пусна една публикация, някой примерно може да се загледа на нея 5 минути, Facebook ще отчете, че аз проявявам този човек проявява силен интерес към мен. Тоест, независимо, че може по никакъв начин да не сме реагирали или да не сме се ангажирали с тази публикация, Facebook отчита всъщност кои са хората, дори които гледаме просто. През 2017 вече се измислят реакциите. Знаете, ядосано човече, любов, освен лайка, всички реакции, които използваме, вече отскоро и care, плачещо човече и така нататък. И всъщност решава, че реакциите ще имат по-голяма тежест от лайка. Т.е. ако аз съм реагирала с лайк, Facebook не го отчита като толкова голяма ангажираност от моя страна, но ако съм реагирала с някаква реакция, го приема като по-силен engagement.
И през 2018 Facebook започва приоритизиране на съдържанието на базата на коментарите под постовете. Facebook смята, че трябва да се отварят повече дискусии между хората да се свързват повече един с друг. И съответно през 2020 пък Facebook започва да се бори сериозно с фалшивите новини и съответно полага доста усилия в тази посока и най-вече затяга мерките и правилата. И този момент, всъщност, върху който исках да се спрем между 2011-2012 година, всъщност променя изключително много курсът, по който поема компанията. Начинът, по който компанията събира информация, се променя изключително агресивно, когато Facebook решава да стане публична компания, малко преди това естествено. Марк Зукърбърг наема, издърпва екип от Google, които да се занимават именно с privacy-то, с сигурността. И те обявяват всъщност малко преди да станат публична компания, че в момента в дадения момент приходите на Facebook не са достатъчни и трябва да нараснат главоломно, за да може Facebook да бъде интересен за своите инвеститори. Целта на компанията тогава е била да събере 5 милиарда долара, за да може да продължи с иновациите и да продължи да развива както екипите си, така и социалната си мрежа. Затова обаче съответно се изисква огромен ресурс. И за да могат съответно да имат много повече инвеститори, Facebook има необходимост да осигури средствата от реклама, които получава, т.е. непрекъснато да се увеличават средствата, които рекламодателите дават. До този момент обаче, въпреки че в социалната мрежа потребителите нарастват непрекъснато, истината е, че приходите на Facebook остават общо взето на някакво равно ниво. Само секунда да погледна да няма проблеми с звука. И какво се случва тогава? Facebook минава към кардиналното решение да закупи информация, която би била интересна за бизнеса от компании като Axiom, Experian и Epsilon. В този момент тези компании се занимават с до някъде нелегална дейност, тъй като това, което те правили, е да следят американците, в кои магазини пазаруват, къде живеят, колко членно е семейството им, дали имат деца или не, от какви марки се интересуват, и всичко това се е проследявало, а американците дори не са подозирали по никакъв начин, че се следи тази информация за тях, което наистина е леко фрапиращо, тъй като винаги Facebook е казвал колко всъщност важно за тях е потребителите да имат сигурност. В този момент явно това все пак не е толкова важно за тях, но действително това, че те взимат толкова много информация, наливат я във Facebook алгоритъмът, и Facebook алгоритъмът им в момента буквално е един от направо е най-прецизният алгоритъм, създаван някога, макар и по този начин. И въпреки, че от една страна е плашещо от гледна точка на сигурност, от друга страна за бизнесите това е изключително добре, защото действително много бизнеси печелят изключително много, тъй като Facebook е техният основен канал. И в крайна сметка Facebook излиза на публичната борса и успява да спечели не 5, ами 15 милиарда долара от своите инвеститори, на толкова съответно оценена компанията. И да видим сега каква информация получава и събира Facebook за нас днес. На първо място, естествено, информацията, която ние му даваме, какво е нашето семейно положение, кога сме родени, на каква възраст сме, кой е родният ни град, кой е градът, в който живеем, какво съдържание харесваме, какви са нашите хобита, теми, които ни интересуват, кои са нашите семейство и приятели, какви страници харесваме, какво работим, в какви групи членуваме и какви дискусии са ни интересни. Съответно, това, което Facebook също знае за нас, е нашата локация непрекъснато. Цялостно, на мен много пъти ми се е случвало просто да се засека с някой познат, да се нямаме във Facebook като приятели и Facebook да ми предложи именно точно този човек да си го добавя в приятели. Това, че Facebook ни следи като локация, не е тайна, тъй като вече показва на всяка една страница откъде са хората, които менажират страницата и съответно я рекламират. Също така Facebook съвсем официално следи и нашите разговори и на базата на тях съответно създава един профил за нас. Буквално, бъдейки във Facebook, ние
оставяме един дигитален отпечатък и Facebook просто седи някъде в базата си данни и записва цялата информация, която има за нас. Съответно Facebook следи и това, което се случва извън платформата, уебсайтовете, които посещаваме, уебсайтовете, от които купуваме, продуктите, от които се интересуваме и изключително много друга информация. Има така известни слухове, че Facebook също така ни и подслушва. С много хора съм си говорила и всички казват, че са забелязали как си говорят с някой по телефона на някоя тема. Техен приятел им казва, например, че да кажем, че си прави ремонт и съответно Facebook започва да предлага на другия човек например сайтове, които предлагат някакви услуги за ремонтиране. Въпреки че този човек по никакъв начин не се е интересувал за това, а единствено е споменал това нещо по телефона на неговия приятел. Сега, нали, естествено, това по принцип не е легално, но и от Конгреса на щатите бяха извикали Марк Зукърбърг и това беше един от въпросите, които му зададоха, тъй като имаха подозрение, че действително Facebook прилага и такива практики. И въпреки че съответно това е доста плашещо, каква информация има Facebook за нас, за съжаление, освен ако не фигурираме по никакъв начин във Facebook, не можем да го избегнем. Ползвайки платформата, ние се съгласяваме на тези правила. От гледна точка на бизнеса, обаче това е добре. И как Facebook решава какъв тип съдържание да ни покаже. На първо място за него, за алгоритъмът е важно кой публикува съдържанието. Facebook на първо място е платформа, която основната и цел е да свързва хората помежду им. Естествено, то е бизнес, но за да бъдат потребителите лоялни на Facebook, е необходимо те да могат съответно да се свързват с най-близките си, с семейство, с приятели и на първо място да виждат съдържание, което е наистина важно и значимо за тях. Естествено, ако някой член на нашето семейство публикува нещо, това ще е едно от първите неща, които ще ни се покаже, докато ако бизнес страница публикува нещо, няма това да бъде чак толкова приоритетно за самият алгоритъм. Другото, което е изключително важно за Facebook, е актуалността на информацията. Съответно, кога е публикуван този пост, това съдържание, колкото по-скоро, съответно толкова по-бързо Facebook се стреми да го покаже. Какъв тип е самият пост, също има значение, story type, т.е. дали това е снимка, дали някой си е апдейтнал профилната снимка, както е на екрана, или пък някой публикува някаква статия или някаква друга информация. Съответно, личните неща, като житейски събития, рождени дни, винаги ги виждаме с приоритет. След малко ще си говорим и за това какви са приоритетите на Facebook, когато говорим за тип съдържание. Друго важно за Facebook е ангажираността с публикацията. Естествено, колкото повече коментари, споделяния, харесвания и реакции имаме на нашата публикация, толкова по-показван ще бъде нашият пост, по-популярен. Също другото, което е важно за Facebook като фактор е колко често създателят на съдържанието публикува в Facebook. Ако публикуваме прекалено често, Facebook започва да ни счита за спам. Ако пък не сме публикували от много дълго време, може би на вас ви е излизало известие с това, че някой от много дълго време не е публикувал. Тоест се стреми, когато публикуваме прекалено рядко, да дистрибутира нашите публикации повече. Също така Facebook следи средното време прекарано на съдържанието, цялостният engagement. Тук говорим за цялостната ангажираност с публикацията, което включва както коментари, споделяния, реакции и лайкове, така и може просто хората да кликат на това съдържание или отново да прекарват повече време на него. Facebook отчита и това нещо. Съответно, има значение и дали на нас ще ни се покаже една публикация, има значение дали има някакъв негативен фидбек, т.е. ако аз, да речем, съм репортнала някой човек, най-вероятно неговите публикации няма да ми излизат. Друго значение има дали сме тагнали някой наш приятел, дали има коментари от наши приятели, доколко е пълен нашата страница с информация, т.е. колкото повече попълним цялата информация, която Facebook ни изисква, толкова по-добре ще ни възприема Facebook и ще ни популяризира. Причината е, че Facebook не одобрява по никакъв начин бизнеси в сивия сектор. Съответно има и много бизнеси, които използват нечестни практики за рекламиране и съответно колкото повече информация дадете, ако вие сте собственик на бизнес, толкова по-добре.
тъй като идеята е всичко да си бъде легално и потребителите в социалната мрежа да не бъдат лъгани по никакъв начин или да не бъдат измамени съответно. Има значение дали публикацията също е публикувана от приятел или от страница. Съответно, публикациите от наши близки са с много по-голям приоритет, отколкото бизнес публикациите. И до каква степен е информативен постът. Също е важно за Facebook. Колкото по-информативно, толкова по-добре. Кои са приоритетните публикации за Facebook? На първо място всичко, което е свързано с нашите близки, житейските събития, като рождени дни, дали сме се оженили, дали сме се сгодили, дали сме се развели също така. Можем да публикуваме, че сме си купили нов домашен любимец или че имаме нов член на семейството, нова работа, че сме спрели цигарите и така нататък. На второ място са постовете от наши приятели, естествено. На трето място вече са групите, от които ние се интересуваме. Facebook има огромно желание да продължи да си развива групите, тъй като там можем на базата на нашите интереси да срещнем други хора с сходни интереси и да се мотивираме взаимно, да си даваме съвети, да дискутираме теми, които ни вълнуват. Също така във Facebook можем да играем игри, има различни приложения, както игри, така и приложения, например, които са от сорта на виж коя е твоята холивудска половинка или някакви такива, може би много често ви излизат и на вас, както на мен. И съответно тези гейминг апликейшъни също излизат доста често, тъй като отново карат потребителите да прекарват доста време в социалната мрежа. И третото нещо, което е от тази точка, са събитията. Съответно, когато един човек е посочил, че иска да присъства на някое събитие, както е днешният ни семинар, след това му излизат нотификации, непрекъснато го известява Facebook, малко преди, ето примерно както е за семинара, малко преди семинара, една седмица преди това и така нататък. Да разгледаме сега кои са позитивните сигнали за Facebook алгоритъмът. Това го казахме, че колкото повече ангажираност има една публикация, толкова повече ще бъде популяризирана тя. Съответно, това естествено е позитивен сигнал. Важни са също така и последните 50 интеракции, които потребителят е имал в платформата. Тоест, ако аз предимно съм гледала видеа, има голям шанс Facebook отново в бъдеще да ми покаже видеа. Съответно, важно е и нивото на ангажираност. Facebook с най-голяма тежест счита, че е споделянето. На второ място е коментарът, тъй като той отваря дискусия. Вече с малко по-малка тежест са реакциите, след тях са лайковете, кликовете и тук съм добавила също така и времето прекарано върху публикацията, тъй като дори да не сме се ангажирали, но сме прекарали време на някаква публикация, Facebook отчита и това. Също така значение има дали публикацията е от личен или от професионален интерес. Естествено, колкото по-лично, толкова по-голям шанс да се покаже в нашия newsfeed една публикация. Други позитивни сигнали за алгоритъмът са уебсайтовете, в които сме влизали. Естествено, има значение и преживяването, което ще получим на тези уебсайтове, на техните лендинг страници, колко време ще прекараме на сайта. Прави ми впечатление, че в днешно време много малко бизнеси всъщност отделят внимание на уебсайтовете, доколко те са добри. На първо място, моят съвет е винаги да се гледа Mobile First. Това не е само мой съвет, като цяло и Facebook препоръчва същото, защото вече 90% от потребителите в света влизат в уебсайтове през мобилни устройства. Десктоп устройствата всъщност вече все по-малко се използват и често от хора, които например са на работа и в почивката, да речем, търсят нещо през браузъра. Наистина уебсайтът е много важно, лендинг страницата да е добра, да има добър дизайн, да е добро качеството и съответно да е адаптирано за мобилна версия задължително. Иначе Facebook следи съответно какво се случва и на нашия сайт, когато един човек влезе в реклама, след това го препращаме на нашия сайт, ако независимо колко е добра тази реклама, ако на сайтът нещо се случва и човекът директно излиза или баунсва, съответно това е голям проблем и рекламите ви никога няма да сработят по този начин. Facebook също следи каква е бързината на сайтовете и това е изключително важно за него. Не само Facebook, Google също обръща внимание на това, като цяло вече всички платформи са насочени към това
след като техните потребители влизат в някоя реклама и след това излизат от платформата съответно, платформата е отговорна да им осигури добро преживяване след като излязат от нея, тъй като иначе много потребители могат да се откажат от използването на тази платформа. И затова специално Facebook е започнал да регулира и това нещо. Също така, друг позитивен сигнал на алгоритъмът е предишно поведение и интереси. Ако са свързани съответно с нашата публикация, естествено това ще се покаже на стената на нашата потенциална таргет аудитория. Сега да видим кои са негативните сигнали за алгоритъма. На първо място съдържание, което звучи като реклама. Например, купи сега, скандални намаления, всякакви такива типове реклами, които директно се опитват да принудят потребителя да си купи нещо или да извърши някакво действие, без да предоставят информация за даден продукт. Съответно, това е негативен сигнал за алгоритъма. Също така използването на някакви много суперлативни думи. Facebook си има списък с маркетингови думи, които всъщност е рестриктирал. За съжаление, никой не знае какъв е този списък, но определено такива типове публикация, например тайната на нещо си, шокиращи намаления, нали, думи, които са така, определено се опитват емоционално да предизвикат някаква негативна реакция в потребителите, всъщност се рестриктират и това съдържание не се разпространява толкова. Другото, което все още виждам някои брандове да го използват, Facebook тотално е забранил използването на ключови думи, които са свързани с функционалностите му, като сподели сега, тъгни някой твой приятел, коментирай това, харесай страницата ни, всякакви такива думи. Да, за неплатено съдържание няма по никакъв начин да ви блокира Facebook, но просто ще спре показването на вашата публикация. Не ги използвайте. Идеята е, че Facebook не иска неговите потребители да бъдат принуждавани да извършват такива действия и смятат, че потребителите съответно трябва сами да преценят дали да предприемат някои от тези действия, а работата на бизнесите е като цяло да подсигурят, че да се фокусират върху съдържанието си, да го направят интересно, ангажиращо и съответно хората сами да искат да извършат тези действия. Другото, което е, ако потребителят има негативна история с същия тип съдържание и съответно е репортвал такъв тип съдържание или е скривал такъв тип съдържание, на него няма да му се покаже този тип публикация, който е подобен на вашата. Друга негативна история, ако, например, вашата страница е била репортвана по някакъв начин, съответно този човек, който ви е репортвал или е скривал ваше съдържание, няма изобщо да му се показват вече вашите публикации. Други негативни сигнали за алгоритъма са, ако някой е отхаресал вашата страница или пък ваша публикация, Facebook счита, че това е възможно да е заради прекалено голям спам, специално от харесването на страницата и съответно по някакъв начин, ако има прекалено много такъв фидбек от потребителите, е възможно цялостно да намали показването на тази въпросна страница. Също така, ако някой ви е репортнал за спам или за нарушаване на правилата, това наистина е много негативен сигнал. При няколко такива нарушения може дори да ви блокират и страницата, и бизнес акаунта и така нататък. Да, и съответно, ако е репортвал страницата ви по някакъв начин, скриването на съдържание от Newsfeed също е негативен сигнал. Има едно изключение обаче, някои хора, когато видят една публикация, решават да я скрият, за да им се показват други нови публикации, но Facebook знае кой си скрива публикациите редовно и кой го прави рядко и съответно отново разграничава и тези две действия. До тук има ли някакви въпроси? След това ще продължим всъщност с насоките и съветите за съдържанието, които ще ви дам и съответно и от личен опит. Ако сега имаме въпроси, можем да отговорим на тях. Ще си отворя слайдо. Отново повтарям, можете да влезете в slide.do, да напишете кода teachme-семинар и съответно там ще отговоря на вашите въпроси. Така. Въпрос от Лиляна. Здравейте, Лора. Личи си, че имате много познания в сферата. Благодаря ви. Интересно би било да споделите малко повече за реализацията си като Facebook експерт.
честно казано, аз първоначално работех като журналист, не ми беше достатъчно, не се чувствах в свои води и всъщност аз се реализирах като Facebook експерт на първо място, като започнах именно с такива курсове. Минах няколко курса, докато стигна, нали, до ниво а, да познавам всички функционалности като цяло на Facebook и на Instagram и естествено вече всичко се е случвало с опит, но това, което мога да кажа със сигурност е, че все повече ще бъдат търсени такива експерти. А, Наистина все повече, особено в България, много бизнеси все още не са толкова напреднали с налагането на Facebook като канал за техния бизнес и съответно наистина търсене на маркетинг експерти винаги има. Надявам се това да отговаря на въпроса. Като цяло аз попаднах и в компания, която рекламираше в цял свят, което ми даде, нали, изключително голям опит и с големи бюджети, но в крайна сметка наистина много такива компании има, които търсят изключително много хора, търсят общото изключително много специалисти, именно които се рекламират с Facebook маркетинг. В България все още няма специалисти, които да са на чак толкова високо ниво. Така. Това значи ли, че ако бизнесът ни е свързан с специфично съдържание, алкохол, цигари, секс шоп, не можем да рекламираме във Facebook? Специално за алкохол има варианти да се рекламира. Може би трябва честно казвам, аз алкохол не съм рекламирала, но знам, че има варианти, нали, да се рекламира. Не е тотално забранено. За цигари и за секс шоп, да, със сигурност не може по никакъв начин да се рекламира. Това са просто така забранени теми. И съответно Facebook засича и сайтовете, но за алкохолни напитки има възможност. Просто са малко по-стрикни правилата. Можете да ги погледнете в Facebook Privacy Policy. Как можем да мотивираме хората да харесват страницата ни? Най-вече ако вашата цел са харесвания на страницата, съответно можете да пуснете реклама с цел Page Likes. Определено има ефект, вече зависи за кой пазар. Ако е за България, съответно ще ви излиза ефтино. Истината е, че например в Щатите рекламата е доста по-скъпа, в Европа обаче все още е доста по-ефтина, може би не е толкова конкурентно или пък цялостно не се е вдигнала. Наистина в Щатите са изключително конкуренцията е изключително голяма. Можете да постигнете доста добри резултати с реклама на PageWax. Естествено зависи и доколко ви е добър креативът или пък текста. Как всъщност чисто нова страница изобщо стига до някой без реклама? Малко по-трудно. Facebook преди 2-3 години въведе рестрикции към ограничаване на органичното съдържание, т.е. на съдържанието без реклама. Съответно, вариантът, когато развивате една страница е да поканите, нали, вашите приятели, които да ви подкрепят. Можете да споделяте по групи, например, ако страницата ви е тематична, да речем, имате фитнес уреди, има такива Facebook групи, можете да споделяте вашите публикации там, за да достигнат до повече хора и да натрупате съответно някакъв интерес и изобщо някаква видимост на вашите реклами. Иначе другият вариант е дори да пуснете реклама с $5 на Page Likes, със сигурност ще постигнете добри резултати. Има ли смисъл да се пуска реклама за Page Likes? По принцип, ако пускате реклама с някаква друга цел, хората да си купят продукт от вас или пък хората да се запознаят по някакъв начин с вашия бизнес, да влязат в сайта ви и така нататък, аз смятам, че не е необходимо отделна реклама, от гледна точка на това, че наистина можете, особено ако рекламирате с по-големи бюджети, така или иначе харесването на страницата ще си дойдат, когато рекламирате и на друга рекламна цел. Вече с Page Likes, наистина, ако искате повече да разпространите вашата страница, или пък ако е любителски, или пък вашият бизнес се нуждае цялостно от това повече хора да го видят, а нямате някаква друга цел от сорта да направите продажби, съответно има смисъл, естествено. Вече всеки бизнес определя сам за себе си доколко за него и какво има смисъл. Примерно, ако пуснем реклама за PageLike, след това аудиторията можем да използваме, за да я таргетираме по някакъв друг начин. Доколко Facebook толерира използването на емотикони в даден пост, кога започват да стават дразнещи, така да се каже. По принцип, моят съвет винаги е бил да използваме до 3-4 емотиконки, разбира се, там където има смисъл.
дразнещи стават, може би вече след 5-6 емотиконки, вече Facebook започва да го счита също това нещо за спам, тъй като идеята е отново да информираме, да показваме, да изтъкваме предимствата на нашите продукти, да информираме хората защо трябва да си купят от нас или пък защо трябва да по някакъв начин изобщо да се поинтересуват от нашия бранд, а не да го правим чрез, отново както казах, кликбейт думи или пък чрез емотиконките. Добре, според мен до 3-4 емотиконки е достатъчно, за да можете да по някакъв начин да отделите съдържанието, и иначе е хубаво да използваме емотиконки, защото те също така водят до по-голяма ангажираност с самата публикация. На хората, естествено, на повечето хора визуалната памет им е най-развита и съответно това така до голяма степен им помага, виждайки нещо цветно, те обръщат повече внимание на поста. Има ли специфики в рекламирането в България в сравнение с други държави и ако да, какви? Аз бих казала, че така, България е по-малък пазар, съответно проблем може да възникне, ако решим да таргетираме прекалено тясно, т.е. ако нашата аудитория е прекалено малка или пък е много нишова, е трудно да постигнем добри резултати. Facebook е платформа, която толерира това да използваме много широко таргетиране, широки аудитории, т.е. колкото повече хора включим в таргетирането, толкова по-добре. Аз бих препоръчала със сигурност да са над 100-200 хиляди човека като таргет групата, като потенциалният рич. Други специфики. В България всъщност има един плюс и то е, че е доста евтин пазар все още, така че наистина смело напред. Може ли да ни разкажеш малко повече за новите промени в платформата, които обявиха наскоро? Какво променят те? Промените, предполагам, за iOS 14 става на въпрос. Цялостно идеята на тези промени е, че вече съответно Apple винаги са били компания, която идеята е била да си уникален, да имаш устройства различни от другите, да имаш зарядно с различен тип, т.е. да не може всеки един да достъпва тези специални устройства. Аз също съм с iPhone и наистина това, което Apple правят идеята е потребителите да имат по-голяма, как да се каже, по-голямо privacy, да не може всеки да научава информация за тях и т.е. по този начин Apple всъщност защитава потребителите, като от тук нататък Facebook няма да получава толкова информация за потребителите на Apple, колкото е получавал до момента. Това със сигурност ще повлияе върху прецизността и точността на Facebook алгоритъмът, тъй като от тук нататък Facebook няма да знае на какво устройство сме, какво харесваме и така нататък. Цялостно извън платформата по-трудно ще може да ни следи, тъй като до момента можеше да ни следи както и в приложения, в уебсайтове, абсолютно навсякъде. Вече при Apple потребителите ще бъде по-различно. Това обаче ще бъде само в условието, в което Facebook потребителите ще имат възможността да opt-outват, т.е. сами да избират дали да им се показват, да се изпраща тази информация към Facebook и към други third parties или не. Съответно това, което ще се промени от тук нататък, вече ще бъде добре на един рекламен акаунт да използваме един пиксел на нашия уебсайт. Съответно има aggregated events, които са от тук нататък ние ще трябва да много всъщност от ивентите, които Facebook има към своя пиксел, които можем да проследяваме хората какви действия извършват на нашия сайт, много от тях вече няма да са валидни. Apple ще толерира до 8 различни ивента, като всеки един бизнес в Ads Manager ще трябва да заяви какви са тези събития, които са им важни. Например, с най-голям приоритет са ни продажбите. На второ място ни е важно хората да добавят в кошницата, например, продуктите си. На трето място ни е важно да събираме имейли. Това нещо вече ще трябва да го заявяваме в самият Ads Manager. Като цяло, другата промяна е, че просто през пикселът вече няма да получава толкова информация, но затова пък Facebook измисля други варианти абсолютно винаги да заобиколи правилата. Затова е добре като цяло да въведем интеграция server to server или conversion API, т.е. вместо Facebook Pixel да ни бъде основен инструмент, за да може Facebook да следи какво се случва на нашия сайт, можем всъщност да изпращаме информация чрез настройка от нашите програмисти, да изпращаме информация от нашия сървър
към сървърът на Facebook. Това е начинът, по който те са измислили отново да продължават да получават тази информация, която и до момента. Каква е препоръката за копи, доколко символа? Като цяло 130-150 символа е добър текст. Все пак отново е важно да се съобразяваме с това, че на мобилна версия излиза доста по-малък текст. Разбира се, ако имате нещо интересно за казване и е по-дълъг текстът, това не би попречило на някой да го прочете. Просто важното е в първите две изречения да кажете най-важното нещо за вашия бизнес или за вашата реклама като цяло. Дори да е по-дълъг текстът, Facebook не ни ограничава в тази посока. Просто е важно рекламата още от началото да бъде ангажираща, за да искат хората да прочетат повече за нея. Наистина ли ще бъде премахнат лайк бутона? Имаше такива тестови версии, доколкото знам, в Австралия и в някои други държави. По принцип, наистина за потребителите има такива теории, че вече все повече хора се депресират, виждайки какво се случва в социалните мрежи. Цялостно съдържанието вече се определя не от това какво искаме ние да споделим, ами от това колко лайка ще получим. И определено това нещо влияе на психиката на хората, заради това всъщност се правят такива тестове. Вече дали финално ще премахнат лайк бутона или не знам. Чисто от бизнес гледна точка, може би не е толкова добре за някои инфлуенсъри, да речем, които благодарение на своята популярност се изхранват. От друга страна, за психиката на хората може би било по-добре. За сега, честно казано, не смятам, че ще се предприеме някакво чак такова генерално действие. Необходимо ли е професионалисти да ни правят креативите? Това вече зависи изцяло от това, ние до каква степен имаме познания в сферата на графичния дизайн. Аз, например, сама си правя креативите. В повечето случаи, естествено, за някакви по-сложни неща използвам дизайнери, най-вече за видеа. Видеосъдържанието е изключително важно за Facebook рекламата. Аз, например, понякога ги правя сама, понякога работя с дизайнери и цялостно смятам, честно казано, че понякога вървят повече реклами, които са по-естествени, т.е. не изглеждат като рекламно съдържание, ами изглеждат като нещо, което един човек би си публикувал в ежедневието, независимо какво рекламирате. Т.е. такива вече излъскани реклами с такива фалшиво усмихнати хора и така нататък не вървят. Хората се подават и кликат повече на съдържание, което е по-естествено, по-натурално, по-нейтив, така да се каже. Вече дали професионалисти или вие ще си ги правите креативите, зависи изцяло от вас, зависи до каква степен и вие имате такива способности, но ако имате, важното е да експериментирате непрекъснато. Добре, да продължим нататък, ако няма други въпроси. Така. Как да накараме алгоритъмът да работи за нас? На първо място, Facebook ни препоръчва да се фокусираме върху съдържание, което е информативно и значимо, точно, автентично и реално, да няма фейк нюз и съответно да бъде и уважително спрямо другите хора. И сега ще разгледаме всеки един от тези примери и ще видим точно какво имам предвид. При информативното и съответно значимото съдържание за хората, важно е цялостно е важно да се фокусираме върху продукта си, върху някаква полезна информация за потребителят, защо потребителят трябва да избере нас, какви са нашите предимства, какво предлагаме, а не да посочваме и да изваждаме наяве полките на потребителите или пък техните несъвършенства. И сега тук съм дала примери с две реклами. Първата реклама е Destination Your Confidence от клиника, която присажда коса на хора, които имат проблеми с оплешивяването. И какво се казва в текста? If you're looking for a trustworthy and safe hair clinic abroad, look no further than Advanced Hair Clinic, triply awarded as International Hair Clinic. Тоест, какво ни казва тази реклама? Тя не ни казва по никакъв начин ти си плешив, значи това не е окей и присъди си коса. Тази реклама ни казва, ако ти имаш такъв проблем и търсиш всъщност такова решение, ние можем да ти помогнем, защото
ние сме реномирана клиника с награди. Това е пример за добра реклама. Виждала съм, нали, сега в Facebook по-рядко, но има такива сайтове, които са леко скамърски, където примерно нали, казват, правят такива изказвания от сорта на грозно е да си плешив или плешив си не ти харесва, тогава нали, ето решение, мъжи се съседи си какво и така нататък. Нали. Идеята не е да казваме на човек кое е грозно за него или че начинът по който той изглежда или се чувства не е наред, ами е важно да кажем всъщност какво решение предлагаме ние, за какъв проблем. Вече ако той се припознае, той ще си купи от нашата реклама. Вторият пример е Free Consultation on Laser Hair Removal. Get a free consultation for laser hair removal. Еди си къде. Our experts use advanced technology and lasers to remove hair permanently in just a few sessions. Effective, minimal pain and affordable. Тоест, ние казваме, предлагаме лазерна епилация. Нашите експерти използват най-добрите технологии, лазери, за да отстраняват обезкосмяването перманентно, само в няколко секунди, ефективно, без болка и на ефтина цена. Съответно, защо съм ми дала тази реклама за пример? Защото наскоро дори бях попаднала на една българска реклама, която казваше окосмена си като мъж и будеш мъжа си, някаква такава абсурдна реклама, която дори не знам как Фейсбук е одобрил. Такива неща определено не са добра практика, особено в дългосрочен план за бизнеса ви. Първо е доста нали, елементарно, второ по никакъв начин не давате някаква стойност на потребителите, напротив, карате потребителите си да се чувстват зле и да се изумяват нали, на вашия подход. В дългосрочен план при изграждането на бранд е изключително важно нашият бранд да има някакво да решава някакъв проблем, да има някакъв по-позитивен бранд voice. Другото важно е като цяло нашето съдържание да бъде точно, реално, автентично. Както ви казах, през 2020 Facebook пое активни кампании за борба с фалшивите новини, с фалшивата информация като цяло. Избягвайте съдържание, което да е clickbait, т.е. шок, ужас, нали, такива типове реклами или пък съдържание от сорта на Пик и Блиц, нали, тези медии, предполагам, че всеки един от вас ги е виждал, потресаващо и някакви такива нали, суперлативни думи, които единственото, което целят е човекът нали, да кликне и да се поинтересува, но по доста агресивен начин. Избягвайте engagement bait, т.е. да кажем тъгни страницата, тъгни приятел, харесай еди си какво, сподели тази публикация и така нататък. Такива неща трябва да избягваме. Facebook тотално ги забранява и не ги одобрява, просто няма да ви ги дистрибутира. Линкове с ниско качество, т.е. ако ние изпращаме хората на сайт, който не е достатъчно добър и, например, е прекалено бавно зарежда или пък е твърде или цялостно е твърде така, не е добре съвместим на мобилни устройства или е прекалено различно от това, което хората са очаквали да видят, т.е. пишем misleading content, т.е. например да напишем вземи сега, купи 2 на цената на 1, например, и хората влизат и, например, виждат някакъв сайт за новини, който няма нищо общо с това да си купим нещо. Такива действия Facebook не ги одобрява, т.е. старайте се уебсайтът ви да има високо качество, да не лъжете потребителите в своите реклами, да не ги карате да очакват нещо друго и след това да ги изпращате на някаква страница, която няма нищо общо с това. Скам действия, такива сайтове, които съответно взимат парите на хората, но хората не получават продукт в замяна. Facebook също много така стремглаво ги гони и ги блокира, и избягвайте да публикувате съдържание, което не е ваше. Примерът, който съм дала е с AFP Fact Checker. Реално на снимката е написано, който е публикувал, тази снимка става вайрал. Написано е, че това е снимка на момиченце, което плаче в Мянмар по време на заради военни действия, т.е. военните влизат там и започват нали, да се бият с местните и изведнъж нали, някой е снимал момиченцето, но всъщност се оказва, че тази снимка е взета в Камбоджа през 2007, няма нищо общо с Мянмар, но понякога се публикуват такива неща, за да се създават известни внушения. Вече каква е ситуацията, никой от нас не може да каже. И минаваме вече на третата точка към съдържание, което е уважително към хората. Наистина никога не карайте потребителите да се чувстват зле със себе си.
нито в реклами, нито в органично съдържание. Facebook иска потребителите му да имат добро преживяване в платформата, за да може те да останат лоялни и да продължават да влизат и да се ангажират като цяло, да прекарват времето си в платформата. И тук съм дала един пример на обидна реклама с реклама, която казва абсолютно същото, но с малко по-различно подбрани думи. В първия пример виждаме Do you have a poor memory or decreased immunity? Тоест имате лоша памет или понижен имунитет. Съответно това е грешно, защото един човек може да се почувства зле, никой не би поискал да има нещо такова. И във втората реклама, как това е казано всъщност по доста по-така дипломатичен начин. Our product help people improve their memory and immunity. Тук няма нищо лично. Казваме просто, че продуктът ни помага на хора с такива случаи. Вече дали човекът, който е видял рекламата, е такъв случай, това нали, зависи от него дали ще се припознае. Втората част, също така много е важно да избягваме нарушения на политиката на Facebook. Най-сериозните от тях са сексуално съдържание, голота, криминално съдържание също или съдържание, което показва насилие, унижение и тормоз също, т.е. видеа, снимки, които показват нещо от тези неща по някакъв начин, веднага ще бъдат блокирани, може и вас да ви блокират. Да не говорим пък ако пуснете такава реклама, просто най-вероятно веднага ще я блокират акаунта. И също така реч на омразата, след което съответно е и дискриминация и така нататък. Нали, Facebook е доста, все пак е американска компания, доста са либерално настроени и е изключително важно и ние да сме коректни и като бранд. И тук съм дала още един пример. Do you wear glasses or contacts but don't want to sign up for LASIK? И LASIK services for people who want to stop wearing glasses or contacts. Тоест в един момент ние действително задаваме въпрос, който е свързан с някаква част от потребителя, която той може да не харесва, а във втората реклама просто казваме, че ние предлагаме такива услуги за хора, които искат да спрат да носят очила или пък контактни лещи. И моите препоръки цялостно са изградете позитивен бранд с ангажиращо съдържание. В дългосрочен план хората действително ще харесват вашия бранд и ще се връщат при вас. Ако вие им носите позитивни емоции, никой не се връща там, където по някакъв начин се е почувствал наранен, унизен или пък дори се е почувствал виновен по някакъв начин, дали заради начина по който изглежда. Като цяло много брандове наистина прилагат такива тактики, затова ви казвам, особено в България виждам, че залага се наистина на негативното към потребителите, вместо нещата могат да бъдат казани по по-добър начин. Просто наистина има значение как казваме нещата. Друг добър маркетинг подход е като цяло да дадем някакво предимство за потребителя, да им дадем нещо безплатно, да им дадем някаква стойност, може да е дори нещо информативно, като цяло да ги информираме, да бъдем полезни за тях, това да бъде нали, нашето отношение към потребителите и вече ако те ни се доверяват и ни харесват, естествено, че те ще си купят и от нас. И тук съм дала пример с рекламата на Starbucks, където Starbucks ни казва, че ако използваме техният application и си го изтеглим, съответно можем да спечелим безплатни напитки. Естествено, по същия начин работят намаленията, да дадем нещо безплатно, дали ще бъде дигитално, физическо или може дори да дадем просто полезна информация за нещо. Естествено, това е винаги предимство и то за бранда. Покажете как работи вашият продукт, покажете на потребителите как могат да използват продукта ви, какви са неговите функционалности, покажете наистина какви са вашите предимства и защо някой трябва да избере вас. Презентирайте продукта си, покажете като цяло на хората какво ще получат след като си купят. И тук съм дала пример с такъв тип реклама, който е във връзка с 8 март. Spotify създава реклама, в която можем да създадем специален плейлист за нашите майки. Celebrate Mom this year with a playlist you've put together that's just for her. She can enjoy day after day. И т.е. нали, майката ще си слуша плейлиста и ще се сеща за нас и ще се радва. Като цяло има винаги много начини да покажем най-доброто от нашия продукт, да покажем нашите предимства и просто е добре като цяло, започвайки да рекламираме, да се запознаем и с Facebook политиките, да не ги нарушаваме
и наистина да покажем, да бъдем креативни, когато мислим как да покажем нашия продукт или услуга, естествено. И това беше обучението за днес. Отново ще имаме секция във въпроси. Аз само искам да ви напомня, че за тези от вас, които се интересуват и са начинаещи в сферата на маркетинга или пък искат да си надградят своите познания, или пък имат бизнеси, които все още се чудят дали да интегрират Facebook като канал и как точно да се случи. На 11 май започва обучението по Facebook маркетинг за начинаещи. Обучението ще продължи до 3 юни. Занятията ще се извършват в вторник и четвъртък, всяка седмица, 4 седмици подред, по 3 часа след 7 часа. Можете да се запишете през платформата на TeachMe и съответно в обучението ще имаме много различни теми, като ще започнем от най-базовите неща, как да се създаде Facebook страница, какви настройки така по-специално да направим като един бизнес, до настройване на пиксели. Ще имаме както техническа част, така ще имаме и много креативна част, свързана с интересни рекламни примери, успешни рекламни кампании на големи брандове, също така на по-малки, и ще дадем съответно много насоки и за копирайтинга, как да си пишем рекламните текстове, как като цяло да създаваме атрактивен креатив, което е едно от най-важните неща в Facebook. Естествено ще говорим много и за таргетирането. И сега финално, ако има някакви въпроси, можем да отговорим на тях. Ако хората, които видят рекламата, ни цъкнат защо виждам тази реклама, влияе ли ни? По принцип не би трябвало, ако просто искат да се информират. По принцип тази опция съответно е точно с идеята хората да могат да се информират, ако им е интересно откъде този бранд по някакъв начин съответно ни е намерил. Това възникна може би някъде покрай GDPR политиките, когато ги въведоха. Вече ако ви репортнат по някакъв начин, тогава е проблем. Или ако ви репортнат за това, че виждат прекалено много пъти рекламата ви, но пак нали, това не зависи от вас. Ако продуктите ни наистина са доста ефтини, но не искаме рекламата да звучи натрапчива, какъв подход можем да използваме? Може би да дадете малко повече уточнение за какво имате предвид. Ако по принцип целта ви е то всъщност това каква е рекламата и това, че продуктите са ефтини, може би да ми дадете малко повече информация какво имате предвид точно. Ще спре ли да се използва пиксела след като API-то се наложи? Не, пикселът ще си остане, просто той ще бъде по-ефективен за Android устройство, отколкото за iOS. За iOS ще има информация от потребителите, които не са предпочели опцията да не подават информация към third party страни, т.е. към трети страни, като Facebook и други социални платформи. Така че отново ще си има пиксел, просто е хубаво да си интегрираме и другите опции, като сервер-то-сервер API-то. Може ли да кажеш повече относно placements? Препоръчително ли е да използваме Automatic? Да, честно казано, препоръчвам повече Automatic да използвате. Причината за това е, че Facebook много често, тъй като платформата е много конкурентна, и ако имаме плейсмент, например Newsfeed, абсолютно всички бизнеси се стремят да излизат в Newsfeed, в Instagram или в Facebook. Само че тези допълнителни плейсменти, те са създадени, защото има прекалено голямо насищане на конкуренция в Newsfeed, а пък местата, на които, т.е. позициите, на които могат да се покажат реклами, те са ограничени. Съответно, когато в един момент няма повече рекламно пространство, а пък всички целим Newsfeed, тогава на нас ще ни излиза изключително скъпо нашата реклама да се покаже. Затова Facebook всъщност е добавил допълнителни плейсменти като Audience Network, като там Messenger, още много хиляди варианти имаше, и такива нали, също партньорски сайтове на Facebook, и съответно там можем там пък показванията и рекламата, особено ако имаме продажби, излиза изключително ефтино. Така че не ги подценявайте допълнителните плейсменти. Аз бих препоръчала абсолютно да си използвате Automatic Placement. Това препоръчва и Facebook. Аз лично съм видяла по-добри резултати. Ако пуснем реклама на хора под 18, ще ни бъде ли прегледана рекламата или директно ще ни я спрат? Ще ви бъде прегледана. Въпросът е обаче в каква сфера сте. Ако сте например, ако сте в сферата на диетите, алкохол, някакви такива други неща, които са по принцип за хора над 18 години, други такива сфери, съответно е добре
цялостно да внимавате. Зависи вече от продуктите ви. Ако, например, вие продавате дрехи и съответно искате да таргетирате тинейджъри, разбира се, няма да имате проблеми с рекламата. Какво ще бъде съдържанието на обучението по-детайлно? Като цяло, темите, които ще обсъждаме. На първо място, стъпка по стъпка ще преминем от създаването на бранд, визия в Facebook, т.е. създаване на страница. Ще минем през това какъв тип съдържание органично е добре да се публикува, през това как да си направим настройките с сайта. Ще ви дам дори насоки за сайт, какви платформи да използвате за създаване на атрактивно съдържание. След това ще преминем към това как се създава рекламата в Facebook, както през BoostPost, така и през Ads Manager, рекламната платформа на Facebook. Ще настройваме Facebook пиксели заедно, ще създаваме кампании и вече ще си говорим много и за рекламни примери. Така че ще бъде както практично, така и по-креативно, така че всеки един от вас, който желая, може да се запише. Някакви други въпроси имаме ли? Ами добре, ако няма повече въпроси, в такъв случай това беше нашият семинар. Благодаря ви много, че присъствахте на него. Надявам се да ви е бил полезен и отново напомням, на 11 май предстои обучение за Facebook маркетинг. Ще се радвам да се запишете и вече да можем по-подробно да обсъждаме всички тези неща, които и днес. Благодаря ви и аз. Лека вечер!